Казвам се Нели и Чолакова-Джурева. Звездимир Джурев, дядо на Боби, роден на славната дата 9 септември 1944 година. Аз съм Юрий. Аз Йорданка. Двамата сме машинни инженери. Завършили сме в Техническия университет. Тогава се казваше ВМИ Ленин. Родена съм в град Пирдоп, който се намира между Стара планина и Средна гора. Детството и ученическите години съм прекарала тук, в едно средно статистическо семейство на служащи. Баща ми работеше в медодобивния тогава комбинат, майка ми не работеше. След това се преместихме в София, където съм учила в тогавашния инженерно-строителен институт, в последствие Висши инженерно-строителен, а сега Университет по архитектура и градоустройство, по специалност промишлено и гражданско строителство, а сега строителство на сгради и съоръжения. Моята професия е строителен инженер. По време на социализма работих в различни строителни организации. Първата беше за София окръг. След това попаднах в домостроителните комбинати, което за мен беше интересен опит да видя как се произвеждат панелите за панелното строителство. И накрая завърших в генералната дирекция на Совстрой. Совстрой по време на социализма беше най-голямата строителна организация в България и в София. Совстрой е изградила почти цяла София с изключително много малко изключения. Всички училища, всички детски градини, всички поликлиники, доста болници, доста обществени сгради са построени от Совстрой. И на времето си се правиха по 16 000 на апартамента годишно. И така, това време прекарах в Совстрой като специалист в отдел организация на строителството. След това сме работили, аз съм работил в Нефтохима, година и половина-две. И след това работихме в Пловдив, в ЗЕЗО, в един голям завод. За запаметяващи устройства, който сега вече не съществува. Друго, това беше общо взето по социалистическо време, това сме правили, това не е нашия път. Освен че аз бях и в казарма, естествено, 2 години тогава се ходеше в казарма. Какво друго можем да кажем за себе си? За самия завод може ли нещо? За завода. За домичащи устройства едва ли им говори нещо, шкафове като ходилник. Да, така стана, че заедно с кончината на социализма всъщност умря и тази технология, която беше с запаметяване на магнитни ленти, запаметяващи устройства на магнитни ленти. И всъщност този завода си умря заедно с социализма. През 89-та, 90-та, 91 година. Занимавах се с изчислителна техника. Тогава имаше желание и готовност и се влагаха много средства да се изгради изчислителна техника в България. Да имаме собствено производство на компютри. Електронно-изчислителни машини бяха тогава, по-късно и компютри. Много неща се копираха от американците, които бяха по-напред, но ние бяхме също доста напред и изнасяхме, произвеждахме машини, изчислителни машини с не особено добро качество,
за затворения пазар в СИФ. Бях научен сътрудник, така наречен научни сътрудници. Общо взето една формална дейност, нали, която ти даваше възможност да получиш малко повече пари. Пишеха се някакви безсмислени доклади, публикации, за да получиш 10 или 15 лева повече. Този, който работеше много и с желание, получаваше 110 лева. Този, който го мързеше и работеше колкото мине времето, получаваше пак 110 лева. Не се е случвало. Не бих казал. Ами, не съм имала такива предложения и привилегии. Ние бяхме млади инженерчета тогава и общо взето привилегии не сме ползвали. От една страна, защото бяхме млади и сравнително нови в колектива, от друга страна не бяхме партийни членове. Тогава трябваше да бъдеш партиен член, за да имаш така за да се пардосваш някоя друга привилегия. Какво друго? Най-голямата ни привилегия е, че бяхме млади и безгрижни. Бяхме млади, имахме две малки деца. Въпреки че имах висше образование, по мое време много хора имаха възможност да получат висше образование, но за да получиш привилегия, трябваше или родителите ти да са партийни членове или някакви издигнати в партийната иерархия, или пък ти самия да си партиен член. За съжаление, аз се опитвах да стана партиен член, за да напредна в работата, обаче не ме приемаха, защото нито имам майка и баща партийни членове, нито пък мен ме смятаха за нещо, кой знае какво, като партийна кариера, и така и не успях да стана партиен член. И останах като един обикновен специалист, главен специалист, и така ме забари демокрацията. Просто пътувал съм доста, но това беше свързано с работата. Пътувал съм и с соцлагеря, из целия Съветски съюз, в Чехия, в Германия, в Унгария, неща свързани с работата. И ми е било интересно. Бяхме млади хора, тогава съвсем нова беше компютърната техника, първи стъпки. Само млади хора се занимаваха с това. Ентусиасти, но казах, лошо платени. Моят шеф, който вече споменах, беше замесен в тази история. Всъщност завода беше много голям, 4-5 хиляди души работиха там. Имаха работни места. И всъщност произвеждаше тези устройства, имаха доста електроника вътре. Електрониката се произвеждаше и накрая на линиите, така, на линиите, на които се събираха устройствата, имаше хора, които тестваха устройствата. Тестването на устройствата ставаше основно с осцилоскопи. И по това време, въпреки че бяхме социалистическа държава, всъщност основните неща, основните машини, всъщност хубавите машини идваха от Запад, от западните страни, в частност и осцилоскопите. Добре, ама веднъж баш директора на компанията там на Визио казал, ние този път ще купим осцилоскопи, съветски осцилоскопи. И моят шеф, който беше, както казах вече, такъв общо взето антикомунист, дори не знам, защо го траеха. Може би, защото си беше специалист. Казал, съветските за нищо не стават.
Тогава директора казва, те съветските другари в космоса отидаха, пък едни осцилоскопи ли няма да направят. И купиха осцилоскопи, сложиха ги в производството, нали, на края на линиите. И след един месец всички работници, нали, надигнаха войче осцилоскопите, за нищо не стават, и тихомълком ги изхвърлиха и ги замениха с Tektronix. По това време Tektronix беше, имаха тук представителство и сега имат, мисля. И се купиха хубави осцилоскопи, така че да се върши работа. Ами, забавен спомен, свързан с работата. Спомням си една случка, много комична и всъщност много трагикомична. По време на една първомайска манифестация, една млада моя колежка беше задължена заедно с един колега да качи пишещата машина в стаята на секретната служба, защото такива бяха правилата тогава. Считаше се, че не трябва да остават пишещи машини по администрацията, защото някой може да почне да печата позиви и да ги разхвърля по манифестациите. Обаче тя ги домързя и скриха пишещата машина под бюрото долу. Обаче тази случка се разбра и стана много голям проблем, много голям скандал. Свика се открито партийно събрание, започнаха да ги ругаят публично. Момичето искаха да го изключат от следването, мъжа искаха да го накажат дисциплинарно и се намеси и тогава един заместник генерален директор, който успя да усмири надигналата се партийна съпротива срещу тази случка и успя да ги отърве и двамата. И това няма да го забравя никога, как една просто съвсем невинна случка с пишеща машина под бюрото се превърна едва ли не в държавен проблем и заговор срещу властта. Сега са най-добрите години за България. Дали съм прав, дали това винаги е субективно, но ние така мислим. Има много повече, значи основното, което се промени, е това, че има много повече възможности човек да бъде инициативен, ако ще да развива бизнес или да си намери работа, или пък да учи. Било то в България, било то в чужбина, и да се реализира по-добре. В България някои предпочитат с чужбина, за съжаление, което не е добре за страната. Реално всеки си преценява. Какво да го се промени? Свободата, която тогава липсваш. Може да излезеш и да напсуваш управниците. Всичко се промени тотално, защото като се върнах на работа след второто ми майчинство, ме уволниха, съкратиха ме по-точно от Софстрой и близо 8-9 години бях на най-различни места по частни фирми, включително бях при един ливанец, била съм в една фирма, продавах автомобили Opel и какво ли още не. И накрая попаднах в агенция Митници и Министерство на финансите, където пак по една случайност започнах работа по една регионална програма за 8 държави. След като свърши соцсъюза, много предприятия загинаха, закриха се, затвориха се заводи, фабрики, предприятия, включително и института, в който работих. Този институт, където бяха съсредоточени млади и способни хора, и имаше около 2000 души работници, и то все млади, така, висшисти.
се сведе до 20 души, които даваха под наем стаи. Там, където на времето се разработваха машини, изчислителни машините, а сега стая за постригване на кучета, моден салон и не знам какво си, просто се използваше сградния фонд. Много от хората се разпиляха, и понеже имаха умения компютърни, немалка част заминаха за чужбина. Главно щатите. Има една четвърт от специалистите на института и в момента са в Сан-Франциско там. Другите, които останаха, някои се преквалифицираха, успяха да останат в професията с много трудности, а другите изцяло се преквалифицираха с други работи. Жените почнаха да се занимават с счетоводство на фирми и т.н. Лично аз попаднах на место към Министерството на вътрешните работи, където продължих да се занимавам с подобни неща. Беше при производството на документи за самоличност. Беше ми интересно да се занимавам с такава практическа дейност. Поне нивото на хората беше доста ниско по отношение на компютъри. Много хора съм ги обучавал да работят с компютъри. След това продължих в една частна фирма, където се занимавах пак със също. Имах щастието и възможностите до края на трудовия си стаж на 75 години да се занимавам с неща, които са ми били приятни и с които съм се справил сравнително добре.